Войната в Украйна съвсем скоро ще стане ясно истината за нея. В момента ние знаем едната истина. Но света започва да прогледва. Когато няма ляво-дясно, управлява дясното. По принцип. Дясното управлява отдавна в България. Европейската народна партия, която е началник на господин Борисов, управлява Европа. Инфлацията е видима. Успехите на европейската десница са видими по улиците на Франция и на Париж. Няма как да е традиционна сегашната социалистическа партия, тъй като когато учредителите и създателите на левицата се бориха за БСП, ръководството и председателката на сегашната социалистическа партия правеше приватизация на Техноимпекс с правителството на Иван Костов. Така че истинската левица в България е подпечатана с авторитета на личностите си, с нашата биография, с нашите битки в парламента за оцеляването на тогавашното БСП и на левицата. За съжаление, сегашното БСП остана една марка. Без съдържание, която е готова да се присламчи ту в дясното, в още по-дясно. Продължаваме промяната в правителството. За съжаление, времето не чака. Историческото време не чака. Десницата диктува модата, политическата в Европа. Диктува покачването на лихвите. Виновна е за инфлацията. Стоварва цялата тежест от войната в Украйна. Заемите, финансирането, всичко го стоварва върху работещите. Това, което става във Франция, не е случайно, но това ще стане на други места в Европа. Защото хората не могат да живеят, а трябва да плащат кредити. Ние поставихме въпроса за таксите в банките, които в България, както знаете, превеждате 12 лева, взимат ви 10 такса. И даже обратното. Превеждате 8 лева, взимат ви 10 такса. Защото таксата на банката е 10 лева, независимо какво прави. Това може ли по някакъв начин да се вмести в представата за социална солидарност, за социална справедливост, за равномерно разпределение на тежестите в днешната ситуация? Това е пълен абсурд. Беше отказано обединение, беше отказана консолидация, но с времето този въпрос ще се реши. Защото сегашната линия на БСП, тя е безперспективна. Тя води партията надолу, партията ерозира, изключва хора, гони социалисти, настани се едноличен диктат, води политика, каквато е изгодна към момента. Даже и сега се готви да участва в управление с това, който спечели изборите, дали с ГЕРБ, дали с ПП, няма никакво значение. Така че това е едно компрометиране на социалистическата партия, целенасочено, съзнателно, с изгонването на истинските социалисти от нея. Левицата е партията, която знае как да се противопостави на дясното. Как да разграничи кои са десните и какво предлагат те в ущърб на огромната част от българското мнозинство. Така че ние в парламента ще си знаем мястото. Ние ще бъдем и опозиция остра, и опозиция радикална на всички опити България да бъде присъединена към военния конфликт в Украйна всевъзможни средства. На снаряди, на патрони, на противогази, на патрондаши, на колани, на обувки и на униформи. До тук обаче, това е абсолютно мнението на БСП. До тук сте на една позиция. Не, на БСП не е мнението. На БСП това е изявлението. А на БСП позицията бяха подписите, положени от госпожа Нинова, под изнесените хиляди, милиони патрони от България и снаряди за Украйна. Тоест, автентичното противодействие на евроатлантическата идея идва от левицата. Евроатлантическата идея не е да се води война без край. Да, но ако има такова мнозинство в друг парламент, как ще противодействате на такова мнозинство? Така, това мнозинство е фалшиво мнозинство. Атлантическата идея в момента води война в Украйна чрез подставени субекти. Войната в Украйна съвсем скоро ще стане ясно истината за нея. В момента ние знаем едната истина. Но света започва да прогледва. Европа ще се бори за мир. А коя е истината, господин Жаблянов? Ами истината винаги пада жертва на войната и винаги става ясна след войната. Така че да почакаме края. Когато госпожа фон дер Лайен казва, отказвате се от изгодния договор за газ с Газпром и почвате да купувате газ с стотици проценти по-скъп. Това пазар ли? Когато взривявате газопровода в Северно море и казвате, този газопровод не работи, работи пристанището в Ротердам. Това пазар ли? Това са военни условия. Това е военен диктат върху икономиката, който не е поставен в България. Когато сте надпечатали милиони евро и долари, произвели сте една световна инфлация,
Стоварвате я върху малките народи, каквито сме ние, и върху малките държави и казват, сега ни платете разходите. И ние питаме откъде е инфлацията. Ма оттам е инфлацията. Оттам е. От милиони инфлационни долари и евро, напечатани в Европейската централна банка и в Съединените щати. Раздадени по целия свят. Които произвеждат инфлация и такива като нас са потърпещи. Господин Симеон Дянков, спомняте ли си, имаш такъв одиозен министър на финансите, който ни обещаваше някакви постни пици тогава и някакви глупости говориш по телевизията и подценявайки българските граждани. Ние до кога ще затягаме коланите? Какво означава непрекъснато за затягаме коланите, когато на някой от бизнеса, големия бизнес, говоря в България, ама най-големия чуждестранен, му падне печалбата? Защото немските акционери на веригите, тук където ни продават брашното и олиото, немските акционери си чакат печалбите в Германия. Така че няма да затягаме коланите. Ама никакво намерение нямаме да затягаме коланите. Да го види и да го чуе всеки български гражданин. Българската левица е за справедливо разпределение на тежестите и на ново разпределение на брутния вътрешен продукт, на националното богатство. Защото това, което става в момента, е пладнешки грабеж върху трудещите се, върху работещите, върху всички. Пладнешки грабеж. Половин България работи на минимална заплата. И взима другите пари под масата. Защо има осигурителен прак, да попитам аз, големите уважаеми чуждестранни работодатели, които плащат заплати по 7-8 хиляди лева в IT сектора и осигуряват работници на 3 хиляди лева, защото държат осигурителен прак? Паритета между първи и втори е социологически паритет. Левицата се бори за политическа победа, за доверието на гражданите, да ни подкрепят, да разберат, че нашата политика и нашите ангажименти към тях са искрени. И че ще го направим и сме го правили. Така че да вземат номер 14 с ръцете си и със сърцето си, без да се притесняват. Защото левицата е изхода от сегашната ситуация в България. Какво повече да добавя? Нека да ни подкрепят.